Тук е чупката, хата от края и тук. Чак долу. Ясно? Ето. Колко е? Тук ли почва? Да. 59,05. Ще ви. Да видим, защото валидната майка може да ми се обеде. Всеки момент. Какво ми остава сега фасада? Една фасада, за да го пуснем за клиент. Не за сега. Много има още, но за клиента става, за да кажа, ако има забележки. Ето е. Не знаеш вече. Ало? Аз па изключих Малика, Бакук вместо Веленото. Чайте, аз считам тук, сега ще помисли, че... Кръв, брат. Чай да го набера. Таки. Моля те, не дей ти го набира, сега аз ще го набера. Какво трябва да го набера? Запис. Какво си имаш ти? Сега не може да се отърве от него. Какво имаш, бе? Любов, мама. Гепи го. Опа. Какво имаш ти? Играчка ли имаш ти? Имаш мурляк, малата. Какво имаш ти? Без зъба остана. Ти бе? Бабичка ли си ти, бе, так? Къде бе бабичка? Ало? Здравей! Баби? Да. Тя къде е? Да не снимаш клипче, бе? Да. Че малко фана лошо. Не съм.